превърна този паметен ден и това го вади от сметките на Александър Тунчев. Не можем да кажем, че Александър Тунчев обича много мачовете с Левски. Сега още рано-рано може да стане голям проблем за Арда и точно това се случва. Левски открива резултата още в 40-та секунда с това попадение на Джавата Елджимили. Няма как Александър Тунчев да обича срещите с Левски, именно след загуба с Лула на 4. Александър Тунчев напуса Арда при предишния си престой, а сега цизен, колкото, например, Карло Сухиене в тази зона на терена, но ситуацията го изисква. Центриране в наказателното поле, за малко да си отбележи автогол на Пламен Крачунов в тази ситуация. Тук дали не е отсъдена дуспа за Левски, а по изражението на футболистите на Арда, точно това може би, паче той е отсъден. Александър Колев, удар към вратата, 1-0 за Левски в 12-та минута. Алекс Колев отново се разписва с синята фанелка и продължава на своята търка с подаването си към Мустафа Сангаре. А тук не успя Кристиан Макун да направи шпагат. Много далеч излезе Матей Маркович. Не бе преодолян по най-добрия начин обаче от Станислав. Станислав Йорданов. Много добре видя Станислав Иванов. Възможност за Арда. Ще бъде ли топката във вратата на Левски? Да, Станислав Иванов бележи за 1-1. Не се радва синия юноша. Няма и засада поне към момента да е маркирана в 39-та минута. Станислав Иванов бележи във вратата на родния си клуб. Стана въпрос преди няколко минути, че Левски може да понесе проблем. Концентрирането на Майкон. Удар с глава. От попадение с задна ножица. Превъзходно изпълнение на Кристиан Макун, който се възползва от асистенцията на Алекс Колев. Невероятен гол на вратата на Арда в 73-та минута. Още едно заучено изпълнение. Още една стандартна ситуация, която води до гол във вратата на противника, след като Левски. Цонев, този път малко по-добро изпълнение. Далечен удар на Котев. Получи се рикошет. Още един шут, спасяване на Матей Маркович. Не отказаха се от този вариант. Меко подаване от Котев. И удар към вратата. Там се отскупна Чинол Софор. Шанс за Станислав Иванов. Изключително сериозен пропуск на Ардас. Сигнал за засада нямаше, така че тук отбор от Кърджали пропуска.